Здравейте от RetroPC Money. В това видео ревю ще ви представим Lenovo ThinkPad T61P, един изключително качествен представител на класа графична станция, чиято мощна графична система и процесор са в състояние да се справят с 3D програми като SolidWorks, 3DS Max, също така и с най-новите игри в момента. Огледа на този лаптоп, започваме с неговата долна повърхност, но преди това ще ви кажем, че типично за всеки ThinkPad от най-висок клас, целият лаптоп е изграден на базата на здраво метално шаси, в което се намира неговия хардуер. На тази долна повърхност виждаме куплунга за включване на докинг станция и ако следите нашите видео ревюта, може да видите в едно от тях, именно ThinkPad Advanced Dock, една докинг станция с куплунг за PCI Express периферия, в която сме демонстрирали и включване на външна видеокарта. Виждаме също така и усилената 9-клетъчна батерия, която е обичайна за графични станции с толкова мощен хардуер. На долната повърхност също така виждаме и двата отводнителни отвора за клавиатурата, които при извънредни ситуации могат да спасат лаптопа ви от наводняване. Виждаме, че целият корпус е добре снабден с вентилационни отвори и това му помага много добре да се охлажда. Ето под това капаче се намира неговия харддиск, който лесно би могъл да бъде сменен с по-голям. Продължаваме огледа с тази странична повърхност, на която виждаме двата USB куплунга, както оптичното устройство, което много лесно може да бъде свалено и, например, на негово място да поставите адаптера за включване на втори харддиск. Продължаваме с неговата задна повърхност, на която виждаме куплунга за захранване, както и вентилационните отвори. Много интересно разположението на тези вентилационни отвори, както виждате, те излизат от двете задни повърхности, а не от неговата долна. И по този начин този модел е защитен от прегряване и задръстване с прах, както е обичайната схема на повечето лаптопи. Продължаваме огледа с ето тази странична повърхност, на която виждаме разположени PCMCI слота, входовите изходи за микрофон и слушалки, LAN, модем и VGA изхода. Ето това е предната повърхност на ThinkPad T61P, на която виждаме слота за включване на карти. Четеца поддържа 4 типа флаш карти. Друго, което виждаме в предната повърхност, това е хардуерния бутон за включване и изключване на wireless картата. Ако не ви трябва wireless, бихте могли хардуера да я спрете и да икономисите доста от батерията. Също така виждаме и порта 1394. Отваряме лаптопа и виждаме традиционния за ThinkPad клавиатурен блок. Това е една от най-удобните клавиатури, ограждана в лаптопи. Всъщност тя няма конкуренция като ергономика и удобство и това го признават абсолютно всички потребители, които са работили на ThinkPad клавиатура. Също така много удобен е и тъчпада, и прословутия тракпоинт на IBM. На тази повърхност виждаме и фингърпринта. Това е сензор за
сканираш вашия пръстов отпечатък, с който бихте могли да управлявате достъпа до файлове, както и включването и изключването на лаптоп. Интересно са разположени и говорителите на този модел, за разлика от по-старите модели, в които те бяха насочени надолу и разположени на предната повърхност. Тук получавате по-обемен и разпределен звук. Друго, което виждаме на тази повърхност, това е множеството индикатори, които ви съобщават за включен wireless, Bluetooth, зареждане на батерия, sleep режим и режими на работа на клавиатурата. Продължаваме ревюто на ThinkPad T61P с неговото поведение под операционна система. В случая сме избрали тя да бъде Windows 7 Ultimate 64-битова версия, която най-добре разкрива хардуерните възможности на модела. Ето, показваме ви и рейтинга, която дава Windows 7 за този модел. 5,5 бала получаваме за процесор и оперативна памет, докато за графичната система получаваме доста по-висока оценка, в случая 5,8 за аероефектите и графичната среда на операционната система Windows 7 и 6,1 бала за графичната карта под игри. Най-ниска оценка получава харддиска 4,9, въпреки че това е сравнително добра оценка, има предвид, че лаптопа използва 2,5 инчов харддиск, но в случая имаме 7 харддиск с 7200 оборота в минута, CGET Momentus, който се използва за мобилни графични станции. Няколко думи за батерията. В момента батерията е на около 50% капацитет, 53% по-точно, и показва, че час и 28 минути оставащо време за автономна работа. От панела на Power Manager на ThinkPad T61P може да изберете настройките на спестяване на батерията и при пълен капацитет бихте могли да достигнете над 4 часа автономна работа с тази 9-клетъчна батерия. Разбира се, под тежко натоварване на графичната карта и процесора едва ли бихте могли да постигнете над час и половина реална работа с този доста производителен модел. Процесорът на ThinkPad T61P е Intel Core Duo T7500 на 2,2 ГГц с 4 МБ кеш. Едни доста сериозни параметри, дори и според стандартите на 2011 година. А този лаптоп знаете, че е произведен през 2008-2009 година. Все още доста актуална за наши дни е неговата графична карта. Това е Quadro FX570M. Може би виждате тази видеокарта. Нейните параметри са 256 МБ собствена памет с DDR3 модули, 128 бита, DRX 10 и Shader Modder 4. Това са много сериозни параметри за игрова карта, но имайте предвид, че това е професионална видеокарта за тримерно моделиране и за програми като SolidWorks, CATIA, Maya, 3DS Max и друг специализиран софтуер. Друга особеност
хардуерна и софтуерна последствие на модела е наличието на Turbo Memory. Това е флаш модул, поставен на Mini PCI Express слот, който има капацитет 1 гигабайт и същия този модул значително ускорява работа на лаптопа от някои приложения. Turbo Memory, технологията на ThinkPad T61P, обаче работи само под Windows Vista и Windows 7 и няма да ви свърши работа под Windows XP. Моделът отлично се справя с всичките графични прелести на Windows 7. Прозрачност, визуализация и други. Видеокартата му има HD ускорение, така че няма да имате проблеми с най-новите филми с висока резолюция. А дисплеят на този модел, освен за високата си резолюция, се отличава и с доста добра глина видимост. С оговорката, че става въпрос за много добри параметри на не IPS и не PVA дисплей. Резолюцията е 1680 на 1050. Тази резолюция е много подходяща не само за филми, но и за работа с Photoshop и графични програми, които изискват по-голяма работна площ. Вероятно виждате, че този модел е запазил и традиционната за ThinkPad LED лампичка за подсветка на клавиатурата. Една доста приятна функция, ако използвате лаптопа си вечер или на тъмно. В заключение ще кажем за какво според нас е подходящ този модел. Разбира се, на първо място това е професионална графична станция с професионална квадро видеокарта, мощен процесор и той е подходящ за тримерно моделиране и рендериране под най-новите програми. Видеокартата, която е еквивалент на NVIDIA GeForce 8600, е подходяща и за игри, HD филми и мултимедийна обработка. Този модел без проблеми би могла да се справи с нови игри като Call of Duty и Crysis. В нашия сайт най-скоро време може да видите демонстрация на игровите възможности на този лаптоп, както и данни от тестовите програми. С това ревюто на Retro PC Mania за професионалния модел ThinkPad T61P завърши.